Остана. Не знам нещо за нас. Чакай бе, Косио, къде отиваш бе, брат? Да не ни дойдат в гръб. Е, тук се скри ще за трет тавър. Оп, горе има един. Горе на покрива. Да, на покрива, да. Даунат. Горе. Да, бе. Има още един. Майка. Още един даунат. Браво. Давай, куче, давай. Запали ги горе. Да ги пушвам ли? Стой. Не! Браво. Бей. Брат, сей. Има още много хора, брат, сей. Имаше гранати също. Не, нямам. О, джейлбрейк, боже. Айде! На лоудаут кацам на ръбла, ама не, то не ми даде нищо, бе. Чакай още малко. Сега като се изпълни. То ще фане то в една лоудаут, нищо. Аз ама няма как падни при вас, па няма как каца. Ти още отгоре. А те трябва ми гранатка. Слушай, какво ще правя? Аз ще каца някъде друго да ще ги рате и вие ще ги пушнете през това време. Чакай. Добре, стоя във въздуха. Те се стрелят с някой отгоре. Много хора кацат, брат. Двама кацат при вас, знаете. Добре. Аз къде кацна? Влезна вътре в нашата къща. При вас ли я кацна или отсреща? Той е разбит. Един избега от вас. Разбих го един горе. На покрива е тука. Вътре се е скрил. Чакай да видите аз. Его е! Има един вътре на първия етаж. Да бе, shit, I'm fucked. И къде си бъж? На първия етаж. И аз съм долу. Да. Помпа съм, брате, пал съм, май. Чакай, Косио, ти си на втория етаж от. Бате, откъде се качваме тук на втория етаж? Не знам, брат. Ево тук. Не може. Тук. Ето, ела. Да, тук се. Зад косо съм. Ама няма снайпер. Тук се дигат двама, брат. Къде? Не я затваря. Има още един. Къде? Паркирай, моля те. Ей тук. На двойката ли? Така. Браво. И едни са... Оп. Върни. Там. Тук има някой близък. Долу май. Шит, ние трябва да скочим през след това. И наляво. И имаме хора на покрива. Чакай. Убито от покрива. Да, спадна. Даун. Пак. Ясно бягам. Ще да взема някакво оръжие. Взех, бе! Взех тъгната, бе, брат, тъпли съм. Един има долу. Браво, Тук. бе! Тя ги убихме. Айде, бе. По-направо!